Коста, качва се. Чакам. Ще чакаш. Аре бе, какво направи? Готов. Качи ли се? Качи се. Хайде! Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Косата на инстанта. О, добри, че запознахме се. На здраве. Съм не съм на сън или пак съм наяве. Играчи е си най-добре. Тай си 360. Чичо, бачо, не ли видим? Се видим, когато се видим. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата? Ей, затрави времето, не харча. Живота е игра. Открива себе си играча. Ако папи товарят направо, ги пращаме на мотигария. Ватаря тук е на баут. Хаштаг нетко аут. Дадох реплей скандал. Много ли имам? Двойно съм дал. Боле ма фара за твоята допара. Боле ма фара за твоята допара. Боле ма фара за твоята допара. И за дара. Боле ма фара за твоята допара. Боле ма фара за твоята допара. Боле ма фара за твоята допара. Е, конечу. Баш ме драго, секцитата съм най-стория фен. МС-та си драйват обяда като чуят за мен. Аз съм тежко андърграунд. Еми мухло не съвсем. Бих те спукал без проблема, нали уж съм джентълмен. А лока, некои снощи ме припирал. Прав по-добри симфонии от Керет Бетовен е композирал. БГ рапа бил мъртъв, вече всеки бил рапирал. Ми сори момчета, ма немам спомен да съм умирал. Срапал съм Херкулес. Получих SMS от КРС, че съм да беста днес. Със всеки следващ текст изкачвам Еверест. Карам Венци Венц да ми играе бели денс в черен Мерцедес. От тази сцена след, преди да те заболи. Вече всеки трети реди, тъжно е приятели. Що България бил мъртъв, рапа ли? Шот редактор ги наблясък, са ви журите побатали. MC-то с най-свире пил флоу. Шиткам римички на бойка без бандерол. Имам мръсни фантазии с гех и нире. Докато танцува денс кол, столетна на мол. Това се случва за стерят и като стъл.
стане без контрол. Атанас Колев е с неизвестен фол. Гледай го, манеца му пречи да диша. Я ще отида в X-Factor, брат ми тък му ще се опарича. Момчета, това на нищо не прилича. Леймовете на върха, по-добрите тънем пиша. Къв ти хип-хоп е мой, я да си лягаш. Каза достатъчно, спри да се излагаш. Къв ти андърграунд е мой, я да бягаш. Нямаш ли приятели да ти кажат, че не ставаш хип-хоп ли мой? Я да лягаш, каза достатъчно, спри да се излагаш. Къв ти андърграунд е мой, я да си бягаш. Нямаш ли приятели да ти кажат, че не ставаш? Добре дошли във втория куплет. Ще започне с първа страница от новия съвет. Как хората с афект са стигнали до новия ковчег. Та много смотан, но човек, че съм по-готин за напред. Хип-хоп динамит, аз съм запален битил. Бих оприличил рапът и с епизод на Али Макбил. Рапът ми е бруталния филм, като пустинен мираж. Се носи на нудистки плажи, си видял Ники Минаж. Години стаж, не се правина играч. Пипа чепа за късмет, се едно е коминуч издач. Кирил в джаз кач, бите пръсно безплатно. След това парти монахините се кръстят наобратно. Викат ми малки, дето ги пръска на рап. Твърде късно за обрат. Чупа ти кръста с крак, бе прекъсна. Докато лъскаш на хап, накъсен етап. Детето ме сочат с пръст, може за връв пръста отзад. Нахъсан и млад, от малък ти късам бе брат. Навръзвам ти в так, след трака се чувства, сякаш си бръкна в контакт. Въоръжен със ръчен снаряд, като лайфълва покана. Не чакай първа покана за тази кърва бавана. Имаме нужда от пълна промяна на та тъжна фасада. Тъпата представа, че ако си лош, куриш във ада. Нямаш ли приятели да ти кажат, че не ставаш? Хип-хоп е мой, я да си лягаш. Каза достатъчно, спри да се излагаш. Къв ти андърграунд е мой, я да бягаш. Нямаш ли приятели да ти кажат, че не ставаш? Хип-хоп ли мой, я да лягаш. Каза достатъчно, спри да се излагаш. Къв ти андърграунд е мой, я да си бягаш. Нямаш ли приятели да ти кажат, че не ставаш? Нали искате да е хип-хоп, от който е бумбап? Да звучи олдскул. Да е яко такова, да не е комерциално, нали? Защо си се? Ми не знам, забравих. Ста песен са бора за статуетка от 359. Ясно, действам и бързо опрашвам. Кошет история е ясно.